Нов купол грейна на църквата Свети Три Светители в Шумен. Подробности около поставянето му след минути. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Шумен, аз съм Анита Соколова. Деца гасиха пожар в Чернооково. Организират благотворителен търг за голямата базилика в Шумен. Чисто нов купол грейна на църквата Свети Три Светители в Шумен. Новата придобивка е изцяло от дарения. Празничен камбанен звън посрещна новият купол на църквата Свети Три Светители на площад Кристал в Шумен. Неговата смяна се наложи, тъй като старият, поставен преди 70 години, е напълно амортизиран. Новата придобивка е сглобена от малки парчета титанова ламарина и тежи тони половина. Новият купол е широк 7 метра, висок 4 метра и беше успешно издигнат на височина 27 метра. Сглобяването на купола отне близо 2 месеца. Не е трудно, но е бавно. Бавно става за това, що се прави от дребни парчета. Това е. Не става по-бързо. Титановата ламарина дарили християни от Украина. Останалите средства за изграждането на новия купол също били събрани от дарения на вярващите. Куполната конструкция, като се монтира, като се направи още 10-на дена около купола, има работа и вече сме готови за изписването на храма. От 1948 година, от тогава храма чака своите стенописи. Повече от 4 часа продължиха действието по поставянето на новия купол. Първо беше демонтиран стария кръст. На негово място ще блести нов, който тържествено беше осветен вчера. Благотворителна вечер с търг организира шуменският народен представител от ГЕРБ Ралица Тодорова. Средствата ще се използват за реставрацията на голямата базилика в Плиска. Депутатът Ралица Тодорова решила да се включи в кампанията по набиране на средства за реставрацията на най-големия християнски храм в Европа през средновековието – голямата базилика в Плиска. Тя ще го направи по нестандартен начин. Организира благотворителна вечеря на 30 септември в Гранд Хотел Шумен, като кувертът е на стойност 50 лева. Ще бъде проведен и благотворителен търг с участието на имените наши певци, културни дейци, спортисти и други. Това са имената като Георги Христов, Орлин Горанов, Дуен Третон, госпожа Кичка Бодорова, не знам защо на нея така и казвам, може би защото много я харесвам, Ненчо Балабанов, Владо Карамазов, Илян Вергов, Етиен Леви, членовете на група Фондация Кирил Маричков, Иван Лечев, Дони Славчо Николов и Венко Поромански, олимпийския световен и европейски шампион по штанги Иван Иванов, параолимпийцът, трикратен световен шампион на дължина за хора с увреждания Михаил Христов. Не всички известни личности ще успеят да присъстват лично, но повечето са направили видеообращение, с което подкрепят каузата по набиране на средства за голямата базилика. Пълната си подкрепа към инициативата заяви кметът на първата българска столица Плиска. Като плисковчани сме изключително горди, че сме жители на първата българска столица, защото знаем, че от тук са почнали тези трите велики не само за България, но и за цяла Европа по това време начала. Създаването на българската държава, покръстването и просвещението на българския народ. И знаем, че около 250 години голямата базилика е била един духовен и религиозен център не само за Плиска, но и за цяла ранно-средновековна България. За реставрацията на голямата базилика по одобрения проект от Министерски съвет са необходими около 8 милиона лева. Кампанията по възстановяването на голямата базилика е под патронажа на премиера Бойко Борисов. До момента правителството е отпуснало бюджетни средства в размер на близо 1 милион и 200 хиляди лева. Седмица на пожарната безопасност чества регионалната дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Днес и утре в градската градина се провеждат демонстрации с противопожарните автомобили и техника за извършване на аварийно-спасителни дейности. Най-новият си автомобил демонстрираха днес в градската градина шуменските огнеборци. Най-голям интерес проявиха младите шуменци. За децата беше особено забавно пожарникарите да им обясняват предназначението на оборудването на пожарната кола. Това е последният автомобил, който получихме по оперативна програма Околна среда. Той е оборудван и предназначен основно за гасене на горски пожари. Автомобилът е с висока проходимост, 4x4, с защита на ходовата част от възможността да получи удари по време на движение на пресечени терени. Оборудване с резачки за рязане на дървета, с храсторези, с колонорези, с
защитни апарати за екипа, носи 3000 литра вода и 300 литра пенообразовател. Автомобила се води среден клас, оборудване с система за защита при изпадане в критична ситуация, т.е. когато огъня заобиколи автомобила. В сезона на пожарите огнеборците съветват. Времето все още е много сухо и много топло. Да бъдат много внимателни, когато палят по някаква причина огън, но той да не бъде за опожаряване на сухи треви, пасища, поляни и така нататък. Все пак много от хората използват почивните дни за пикник и за почивка в гората, да бъдат много внимателни и да палят огън само на обозначените за целта места. Дните на пожарната безопасност продължават до края на седмицата. Утре демонстрациите ще продължат в двора на противопожарната служба. И тази година десетки шуменци се включиха във вече традиционния за града маратон. За втора поредна година в Шумен се проведе кросът, наречен Шумен бяга. Над 1000 души се включиха този път в масовото бягане в центъра на града. Сред ентусиастите да премерят сили в кроса имаше много деца, ученици и младежи. На стартовата линия застанаха и семейства с малки деца. Бегачите изминаха 2-километровия маршрут от паметника на свободата по булевар Славянски до руски паметник и оттам обратно. На финала всички получиха награди, напитки и зърнени закуски. Всеки участник в бягането получи и тениска. Френският завод за производство на автомобилни части Монтюпе е виновникът за неприятните миризми в Русе от началото на септември, обявиха от регионалната екоинспекция. 500 000 лева е максималната санкция, която грози предприятието. Замърсяването е открито при извънредни допълнителни обходи след множеството сигнали на граждани. Установено е, че се изпускат емисии от вентилационните отвори на едно от халетата в завода. 45 сигнала за неприятни миризми са получени в регионалната екоинспекция през почивните дни. В съботната нощ три екипа правят обходи в различни части на града, докато стигнат до източника на замърсяването. Там визуално се установи изпускането на тези емисии от покрива на трето хале. Визуално се виждало посоката на движение на тези емисии към източните части на града. Лично аз го видях. В неделната нощ ситуацията се повтаря. След подадени сигнали от граждани, екипите отново тръгват на проверка. Веднага бяха активирани и специалистите на гранична полиция. Отидаха колегите заедно с термовизор. Видя се и термодвижението на топлинните потоци, с които доказваме, че ние имаме неорганизирано изпускане от това място. Предприятието ще получи акт с максимално предвидения размер 500 000 лева. Ще бъде преразгледано и комплексното му разрешително. Още днес вентилацията на халето спира работа, а до 26 септември от покрива изцяло трябва да се премахнат отворите. Междувременно от Френско-българската търговска и индустриална камера обявиха, че обвиненията към предприятието са неоснователни. Искам да подчертая съвсем отговорно, Министерството на околната среда и водите, респективно контролният орган, е за това да има инвестиции. Чуждестранни, български. Ние сме за развитие на българската икономика, но при спазване на екологичното законодателство. Приоритет на Министерството на всички нас е здравословна среда на всички, които живеят в даден регион. Чиста околна среда. И ще бъдем безкомпромисни към нарушаване на екологичното законодателство. За проблема с изпускането на емисии от екоинспекцията ще сезират прокуратурата, здравната инспекция и инспекцията по труда. Вътре на тази площадка сме констатирали множество нередности. Това, което се случва неорганизирано, изпускане на тези емисии са резултат на тези нередности вътре. Замърсяването на въздуха от френския завод е поредното, като през минали септември отново имаше неприятни миризми. Утре от 17:30 часа е насрочен протест.
август подложи на изпитание огнеборците в Добричка област. Множество пожари в сухи треви, горски масиви и ниви унищожиха стотици декари. Огънят бе заплаха и за хората и домовете им. На 28 август около 10 часа се запалват сухи треви и храсти в изоставен частен имот в края на село Чернооково. Първи вижда пушекът 12-годишният Георги Георгиев, който е сам вкъщи с баба си и тича до съседите. Излиза и вижда един задушлив дим и не може да се намери в бързината телефона и почва да вика на комшиите. И добре, че господина е учител в Тошевско училище, звънила по бързия начин на 112 и пожарната е дошла веднага. А от управата на селото е нямало никой тогава. Ангел Димов тъкмо е пристигнал от общинския център генерал Тошево със семейството си да приготвят зимнина. Видяхме, че се вдига голям пушек. Беше много топло и сухо и силен вятър. Много силен вятър духаше. И вятър духаше точно срещу нас, от север, северо-исток и... Димов звъни на 112, но докато дойде пожарен автомобил, запретва ръкави. Огънът идваше и тук зад нас има един запустял двор. Ако беше пламнал, той пламва и къщата. И зато и се хванахме, вече бяхме всички тук, аз с жена ми, двамата сина, брат ми тук. Тук комшиичето и то, момченцето и то се включи, едно друго имаше. И кога да ми кажа, опънахме мъркуча с подръчни средства, с клони. Страшно беше, защото виждате го какво е. Ако не беше дошла пожарната да го спре, тук вижте какъв е бузлук, гора. И оттатък пък са полетата с царевица. Преди да дойдат пожарната. Други пък додаха тук с кофи от тъс къща. Аз от тук, ти от тук. Унес отдолу, кажи почти, че е до някъде да не дойде поне насам. Оплашихте ли се? Ами, пожар, като виждаш ли вода, нещо, като имаш наводнение, като дойде водата от тебе, нали се стреснеш, нали се таковаш малко. Кметицата на селото Веселина Недялкова е уведомена от друга местна жителка и също звъни на 112, но оттам отговарят, че сигналът вече е приет. Дойдох насам и видях хората, че гасят пожар. Как няма да е страшно, като и тук има улица и там има също такова. Всеки се притеснява да не се запали къщата. Към къщата имаше една болна жена, тя много се притесняваше, но успокоиха, потушиха пожара всичко. Пожарникарите идват от Тошево за броени минути и гасенето продължава съвместно. Малките Георги и Кристиян окончателно загасят леещите останки от пожара. Три дни по-късно, в близост до това огнище, пламват 40 декара сухи треви. Огнеборците успяват да спасят 70 декара гора. Човешката небрежност остава основен фактор за запалванията. Оборотите на над 1000 обекта по Северното Черноморие се покачиха в пъти след засиления контрол на НАП от началото на летния сезон. Инспекторите извършиха над 7000 проверки по приходите от средата на юни до края на август. Констатирани са 1100 нарушения на данъчното законодателство. При проверките инспекторите на НАП Варна са открили 17 обекта, които осъществяват дейността си без касов апарат, за което на търговците са наложени санкции в размер до 10 000 лева. 16 обекта са запечатани със срок от 1 месец заради груби нарушения. Публичните изпълнители са посетили и иззели паричните средства от касите на 85 обекта, като са внесли в бюджета близо 54 000 лева. Тази крайна мярка ще продължи да се прилага ежедневно, включително и след летния сезон, спрямо търговци с просрочени данъчни задължения, които имат възможност да си плащат, но не го правят. С невероятен концерт на жури и лауреати беше закрит юбилейният 20-ти международен младежки музикален конкурс «Надежди, таланти, майстори, Добрич 2016». Цигуларят Мартин Зайранов от Националното училище по изкуства Добри Христов във Варна грабна голямата награда. 20-тият международен младежки музикален конкурс «Надежди, таланти, майстори» беше закрит в петък. В него се включиха 56 участници от България, Бразилия и Турция. Събитието започна със слово на професор Виктор Чучков и концерт на журито. Кметът на Добрич поздрави участниците и им пожела успех. Искам да пожелая на всички участници и на журито I'd like to wish all the contestants and the members of the jury да продължават да ни показват живота такъв какъвто е чрез тяхната класическа музика to continue showing us life as it is through their classical music и да достигат до нашите сърца и души.
След това бяха обявени лауреатите в различните възрастови групи. Бяха връчени множество дипломи за добро, много добро, отлично и ярко артистично представяне, за поощрение и 7 специални награди. Голямата награда е журито присъди на цигуларя от втора възрастова група Мартин Зайранов. Той е възпитаник на Националното училище по изкуствата Добри Христо – Варна и Нов български университет. Негови преподаватели са Евгения Паскова и професор Марио Хосен. Множество награди получиха и възпитаниците на Националното училище по изкуствата професор Василин Стоянов – Русе. Лауреат на първа награда – Александър Величков Стоянов. От Национално училище професор Василин Стоянов – Русе с преподавател Красимира Иванова. Събитието приключи с невероятен концерт, изнесен от лауреатите на Надежди таланти майстори 2016, град Добрич. Футболен клуб Дунав Русе остава начело на първа лига след поредния си успех, този път срещу ЦСКА София. В неделя вечерта драконите надделяха над червените с 2 на 0 пред 5500 зрители, дошли специално за матча на Лудогорец Арена в Разград. Дунав отбеляза двете си попадения в рамките на 2 минути в 31-та и 33-та. За първия гол точен бе Васил Шопов с глава след центриране на Антон Огнянов. 2 минути по-късно, след бърза контратака, Огнянов удвои резултата с шут от 25 метра. Драконите вече имат 16 точки и отново изпревариха втория в подреждането Левски, които имат 14. Последната победа на Дунав над ЦСКА е през далечната 85-та година. Всички говориха, че до сега не сме играли с силни отбори. Всички видяха, че първото време по всякакъв начин надигравам ЦСКА, второто време имаха едно положение и мисля, че заслужено ги победиха. Мисля, че стана един хубав матч. Радвам се за победата на нашия отбор. Поздравявам всички от отбора и момчетата за сърцевата игра. Треньорът на ЦСКА София Едуард Йорданеско заложи на 4 от новите попълнения, закупени през паузата. Червените, които заявиха, че ще се борят за титлата, продължават да нямат победа като гости. Първо искам да поздравя нашите опоненти, защото те наистина се бориха и много искаха тази победа. Трябва да бъдем честни и да признаем това. После искам да се извиня на всички наши почитатели от мое име, от името на играчите и целия ми екип за получения резултат. В същото време искам да им кажа, че скоро ще имаме много силен отбор. Сигурен съм в потенциала ни, знам какво трябва да се направи, нужна ни е много работа. В следващия кръг на първа лига Дунав гостува на заемащия 7-мо място в класирането Берое Стара Загора в неделя от 21:15. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. От мен Анита Соколова и екипа ни приятна вечер. Останете с програмата на TVN.